Уважаеми господин заместник кмет господин Стрехин, уважаеми бригаден генерал Янев, подполковник Гинков, подполковник Марушкин, скъпи ветерани, уважаеми граждани, днешният ден в целия свят отбелязваме в обстановка, в която историята от висотата на 70 годишния период осветява много неща от най-голямата война в човешката история. На 9 май 1945 година хитлеристка Германия безусловно капитулира. Принос, за която има и българската армия. От миналия ден на храбростта и празника на българската армия е ярко доказателство за обичта на българския народ към въоръжените си сили. Днешният ден е ден за отдаване и почет към саможертвата на хилядите български синове, паднали по бойните полета на Втората световна война. Днес сред нас са малцината живи ветерани, участвали в последната фаза на войната. Дошли да уважат този исторически празник с синове и дъщери, братя и сестри на загинали в Отечествената война. Сред нас са общински съветници, кметове на населени места, служители на общинската администрация, лидери на политически партии и техни членове, членове на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Сред нас са и просветни и културни служители, работници, служители и специалисти от местния бизнес, както и граждани от града и населените места на общината. Сред нас са уважавани гости, бригаден генерал Яни Янев, председател на управителния съвет на Съюза на офицерите и сержантите на област Пловдив. Сред нас е заместник кмета на община Раковски, господин Божидар Стрехин. Сред нас е председател на управителния съвет на Съюза на офицерите на град Раковски, подполковник Стефан Марушкин. Сред нас е подполковник Гинов, началник отдел, военен отдел при общината. Сред нас е и кмета на село Шишманци Костадин Иванов. Моля заявените гости да заповядат тук. Заповядайте, моля ви се. Нека да по протокола.
да действаме. Уважаеми дами и господа, днес, освен, че честваме 9 май като ден на победата, този ден е и празник на Обединена Европа, чието членове сме от 2007 година. Уважаеми дами и господа, за героизма на войните от българската армия в заключителният етап на Втората световна война давам думата на подполковник Стефан Марушкин, председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва на община Раковски. Героизмът на войните от българската армия в заключителния етап на Втората световна война 1944-45 година. Втората световна война е една от най-жестоките страници в човешката история. Тя отне живота на 55 милиона души. Войните от антихитлеристската коалиция с много героизъм успяха да обърнат хода на бойните действия и да върнат огнения валяк на войната в Берлин. За наша чест, българската армия взема участие в финалните акорди на войната и внесе своята скромна лепта за разгрома на кафявата чума, фашизма. На 2 септември 1944 година в София се съставя правителство с министър-председател Константин Муравиев, което скъсва дипломатически отношения, а в последствие обявява война на нацистска Германия и започва изтеглянето на българските войски от анексираните територии на Източна Сърбия, Вардарска и Егейска Македония. Германското командване се опитва да ги разстрои и плени. На редица места се стига до стълкновения и обезоръжаване на българските части, чието общи загуби възлизат на 5000 души. На 9 септември властта в България бе взета с преврат от силите на Отечествения фронт, които съставят ново правителство начело с Кимон Георгиев.
На 12 септември 1944 година за главнокомандващ на българската войска бе назначен генерал-лейтенант Иван Маринов, бивш военен министър. Първите дни на септември югозападната ни граница се прикрива единствено от 9-ти пехотен Пловдивски полк. Под командването на полковник Иван Бонев, съвместно с предадените му артилерийски подразделения, на 14 септември той отблъсква настъпващите по направлението Гюешево-Кюстендил германски моторизирани части. От 19 до 24 септември 1944 година правителството провежда обща мобилизация на българската армия. Под лозунга «Всичко за фронта, всичко за победата» в нея се включват 474 000 души, от които са сформирани три армии. Първа армия бе командвана от генерал-майор Владимир Стойчев, втора армия от генерал-майор Кирил Станчев, четвърта армия от генерал-майор Боян Румов, по-късно от генерал-майор Асен Сираков. В оперативно отношение българската армия бе подчинена на командващия Трети украински фронт маршал Фьодор Толбухин и имаше за задача да се дислоцира на западната граница и да навлезе в Югославия, като прекъсне пътя за отстъпление от Гърция към Централна Европа на немската група армия Егея, командвана от генерал-полковник Александър Льор. Съставът на немската армейска групировка наброяваше 10 дивизии, 8 бригади и други части, около 350 000 души и представляваше страховита сила на Балканския театър на бойните действия. Командването на 1-а, 2-а и 4-та български армии получиха направление за главните си удари и от 8 октомври 1944 година преминаха в настъпление. В хода на бойните действия БНА планира и проведе общо 4 настъпателни операции. Брегалнишко-Струмишката операция, Страцинско-Кумановската операция и Косовската операция бяха осъществени от 1-а и 4-та български армии, а Нишката операция бе проведена от 2-а българска армия. Към командирите на части и съединения бяха прикрепени като представители на Отечествено фронтовското правителство помощник командири. Създадена бе Народна гвардия от бивши партизани. Министърът на войната генерал-полковник Дамян Велчев чрез своето прословото 4-то постановление на Министерския съвет се опита да спаси от съд много офицери, участвали в наказателни операции срещу партизаните и техните етаци, но срещна решителния отпор на отечествено-фронтовците. Едни от най-ярките страници от участието на БНА в първия период от заключителния етап на Втората световна война, от септември до края на ноември 1944 година, бе разгромът на 7-ма планинско-стрелкова СС дивизия Принц Ойген, край по Прокопле и овладяването на Ниш. С внезапен мощен удар на бронираната бригада и съветски штурмови самолети, моторизираната колона на елитната немска дивизия за броени часове бе поголовно разбита и пленена. Епични боеве се разгоряха по лосата за настъпление на 1-а българска армия при върховете Страцин и Стражин, на които немците бяха оборудвали силно укрепени позиции. 42 денонощия продължи Страцинско-Кумановата настъпателна операция на 1-а българска армия, следствие на която на противника бе нанесен тежък удар. Тук в разгара на боевете се ражда безсмъртния подвиг на родения в Борисовград. Днес град Първомай е ефрейтор Никола Паскалев от елитната парашутна дружина. Преди да стъпи в бой, той написал върху хастара на курката си перефразата на думите на Левски. Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само мене си и моята картечница Ганка, кръстена на неговото любимо момиче. По време на атаката на парашутистите, немския бункер открива смъртоносен кинжален огън срещу войните и ги кара да залегнат. Ефрейтор Паскалев влиза в двубой с немския картечар, но безуспешно. Когато свършва патроните, раненото избухнала наблизо мина, със сетни сили той се хвърля с граната към амбразурата на бункера и запушва с тялото си дулото на картечницата. По този начин повтаря безсмъртния подвиг на съветския гвардеец Александър Матросов. В легенда се превръщат подвизите на помощник командирът на 1-а пехотна Софийска дивизия, подполковник Стефан Халачев, и командирът на 3-ти гвардейски полк, прославения партизански командир Васил Демиревски, на първата жена офицер в БНА Вълка Ташевска, на офицерския кандидат Георги Христов и много други. След двумесечни сражения Българската народна армия завърша настъпателните си операции в Източна Сърбия, Вардарска Македония и Косово. Тя прониква на повече от 200 км в югославска територия и с чест изпълнява поставените й задачи, като извежда
изважда от строя 35 000 хитлеристи. Разгромени са 4-5 противникови съединения. Унищожени и пленени са 32 танка, 377 оръдия, именно хвъргачки, 3276 автомобила и влекача и 1000 картечници. Осуетено е отстъплението на група армия Егея и Фелбер по долините на реките Вардар, Ибър и Мурава. Командирът на група армии е генерал-полковник Льор е пленен и заявява, че българите настъпват стремително, с голям ентусиазъм и нищо не може да ги спре. Подобно е твърдението и на генерал Дитмар. В хода на настъплението са освободени крупни промишлени центрове като Скопие, Перут, Ниш, с което българите спечелват възхищението на целия прогресивен свят. Радио Лондон и Радио Москва неколкократно съобщават за победите на доблестната българска войска. През втория период от заключителния етап на войната от декември 1944 до май 1945 година се сформира първа българска армия в състав от 130 000 души, групирани в 6 пехотни съединения армейски части, с командир генерал-лейтенант Владимир Стойчев и помощник командир полковник Щерьо Атанасов. Състава на 3-ти украински фронт тя продължава настъплението си в Унгария и записва славни страници в българската бранна летопис победите си пред Рава и Мур. Особено жестоки боеве се разгарят на 6 март 1945 година при река Драва, когато хитлеристското главно командване решава да премине в контрнастъпление. Под кодовото име Горски дявол то планира настъпателна операция срещу 3-ти украински фронт, с което отчаяно се опитва да внесе прелом в хода на бойните действия в Унгария и да се възвърне контрола върху петролните кладенци в Румъния, тъй като чувства остър недостиг на гориво за своите моторизиране и танкови части. Главният удар противникът нанася на съветските части между езерата Балатон и Валенце. Ударът срещу българите, които са на фланга на 3-ти украински фронт, е спомагателен. Въпреки изненадата и неравното съотношение на силите, първоармейци оказват яростна съпротива на немците и отстъпват всяка педе земя с много кръв. Хитлеристите успяват да създадат предмостия на реката и завземат селата Драва Чехи, Драва Полконя и Драва Соболч. В хода на боевете се ражда героичния подвиг на кандидат под офицера Гочо Гочев, който се взривява с последната граната и загива заедно с турналите са да го пленят хитлеристи. Пристигналите на помощ воини от 133-ти съветски стрелкови корпус на младия генерал Артюшенко наричат село Драва Соболч Малкия Сталинград. Заради неколкократното му преминаване от едни в други ръце и ожесточените боеве за всеки дом и стая. Ужасяващия вой на катюшите, пожарите, разривите на снарядите, картечния и пушечния огън се сливат в общ страшен тътен и превръщат нощта в ден, а денят запалват с огнено сияние. Германското командване бе заповядало, че който се предаде на българите, ще бъде разстрелвано семейството му в тела. Затова хитаристите се биеха отчаяно храбро. Сякаш самия огнен ад се беше спуснал на земята. С задружно усилие на 19 март противникът бе унищожен и предмостието му разгромено. Самонадеяният немски генерал фон Ерманнсдорф, който предричаше бърз разгром на слабата българска армия, остана горчиво излъган. Голямата българска победа обиколи света и достигна до родината. Последната славна страница от участието на първа българска армия в заключителния етап на Втората световна война бе Мурската настъпателна операция и пробивът на укрепената линия Маргит. С цената на много жертви българите направиха невъзможното и успяха да пробият силната фортификационна линия, изградена от дълговременни огневи точки. На 9 май 1945 година, преследвайки противника на запад, те се стиснаха ръцете с войните на 8-ма английска армия под ножието на австрийските алпи при Клагенфурт. На 17 юни 1945 година родината посрещна с море от цветя своите доблестни войни. Над 10 000 свидни български момчета положиха костите се по бранните полета на Югославия, Унгария и Австрия, други над 20 000 бяха ранени. Техният подвиг обаче не отиде на празно и помогна на България да се спаси от трета национална катастрофа. Всяка настъпваща пролет русата и дъждовните капки измиват като грижовна майчина ръка над гробните паметници в 17 български военни гробища в Унгария. Вятърът тихо отминава и нашепва чудните легенди за героичния подвиг на синовете на Балкана, паднали в унгарската пуста. Далеч от родината, на хиляди километри от нейните граници,
Те спят братските могили своя вечен сън, изпълнили свещения си дълг. Благодаря ви за вниманието. Дами и господа, в тази война взеха участие и над 1000 бойци от населените места на община Раковски. Пред вас са изнесени имената на 59-те загинали от община Раковски, отдавайки живота си за независимостта и суверенитета на отечеството ни. В антифашистската борба община Раковски даде десетки свидни жертви. Приканвам с падане на колене и еднотно мълчание да почетем светлата им памет. На дълбока почет и преклонение цветя и венци ще бъдат поднесени от кмета на община Раковски и общинския съвет господин Божидар Стрехин. Цветя от областния съвет на Съюза на офицерите и сержантите град Пловдив, бригаден генерал Яни Янев. Цветя от Съюза на офицерите и сержантите на община Раковски, подполковник Стефан Марушкин. Цветя от кмета на село Шишманци, господин Костадин Иванов. Цветя от живите ветерани на Отечествената война. Рангел Гатев, заповядай. Никола Василев, кавалер на ордени за храброст. Село Шишманци. Иван Кадийски, село Шишманци. Прикрепай го, бати Коля. За участие в последната фаза на Втората световна война и по повод 70-годишният юбилей
от капитулацията на фашистска Германия и Деня на Европа, Министерството на отбраната на Република България награждава с юбилейни медали следните живи участници от община Раковски. Ангел Йозеф Ружин, град Раковски. Рангел Илиев Гатев, село Страма. Георгий Иванов Фелчерски, село Страма. Никола Иванов Василев, село Шишманци. Иван Пенев Кадински, село Шишманци. Георги Димитров Панайотов, село Чалъкови. Георги Йорданов Стоев, село Болярино. Приканвам господата Божидар Стрехин, бригаден генерал Янев, подполковник Динов да връчат юбилейните медали. Ветерани, да ви се честите юбилейните медали. Желаем ви здраве и дълголетие. Честит празник на всички! Уважаеми дами и господа, в края на днешното тържество считам, че е уместно да споделя някои моменти от словото на държавния глава в преминалия ден на храбростта и празника на българската армия Гергьовден. Историята ни е научила, че военните победи идват и се отиват, докато демокрацията и човешките права се устояват ежедневно. Мирът е върховенство на закона. Мирът е човешки права и свободи. Мирът е интеграция и сътрудничество между народите, а не дестабилизация и замразени конфликти. Модерният патриотизъм изисква от нас да не позволяваме повече войни и повече свитни жертви.
Слава на героите, отдали своят живот пред отвора на отечеството ни. Слава на българската армия! Да живее България! Господа, приканвам официалните лица и ветераните за снимки пред паметника. Моля, Гошо, всички, които са определени да подкрепят ветераните от войната, бригаден генерал, заповядайте, Божедаре, заповядайте тук. За снимки пред паметника на загиналите. Уважаеми дами и господа, в заключение искам да благодаря на всички ви за това, че отделихте час от своето време за отбелязване на този знаменателен ден. Благодаря на общината за оказаното съдействие и условия за днешното тържество. Благодаря на местната телевизия, че винаги е на разположение за отразяване на събитията от празничния календар на общината, на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, както и днешният 9 май. Благодаря, Мариана. Специални благодарности отправям и към командира на военно-въздушните сили генерал-лейтенант Румен Радев и командира на 3-та авиобаза граф Игнатио бригаден генерал Иван Ладов за прекрасните отношения с нашата община. За това, че по нашия повик представителният дух в оркестър е винаги при нас. Ярък пример е безрезервното и прекрасно участие на представителният дух в оркестър на военно-въздушните сили
с главен диригент капитан Михаил Маденов. Аплодисменти за него. В днешното събитие, което мен лично, а вярвам и вас, очарова с тяхното професионално участие, даде висок дух и настроение на всички ни. Благодаря ви още веднъж. Вашите музикални способности, капитан Маденов, видяни от 12 000-та публика в арена Армеец София на музикалния парад на военните тупи оркестри по повод Гергьовден, бяха аплодирани горещо от нас, зрителите, пред малкия екран. Благодаря ви, бъдете живи и здрави и отново искаме да ви поканим за отбелязване на 50 годишния юбилей от обявяването на нашия град на името на патриарха на българската революция Георги Стойков Раковски, а това трябва да стане на 3 февраля 2016 година. Днеска беше тренировка за този празник. Благодаря ви на всички, а на официалните лица, на ветераните от войната, синовете и дъщерите на загиналите в Отечествената война, на членовете на Съюза, на офицерите и сержантите, да заповядат на коктейл в ресторанта. Благодаря ви още веднъж за това, че днеска се отзовахте на това знаменателно събитие, на което поканихме 350 човека. Нека Мариадан днеска да обърне поглед към този площад, който може да поеме и повече. Надявам се за такива знаменателни събития нашия народ да дойде подготвен и с настроение. Благодаря ви още веднъж. Честит празник! Уважаеми зрители, току-що се проведе тържеството по случай 9 май, Деня на Победата, Деня на Европа, на площада в квартал Генерал Николаево. Това е площад България. Повдигнахме патриотичния дух с патриотичните слова, с духови оркестър, с всичко, което чухме и видяхме до този момент. Много ветерани от Втората отечествена война, от Раковски общината, дойдоха да присъстват на празника, както и да получат своите медали и да поднесат цветята си. До мен е един от тях. Здравейте! Здравствуйте! Вашето име? Никола Иванов Василев. Вие сте от Шишманци? Да. Всяка година тук се провеждат такива мероприятия. Винаги ли идвате? Да, винаги идвам. С какви чувства идвате на този празник? С много добри чувства. Чувствам се много даже за моите другари. Развълнуван? Развълнуван, няма да ги забрава. Не трябва така да... Разбира се, нормално е да имате това вълнение от всичко, което сте преживяли заедно. Участвал съм на много позиции. Mm-hmm. С много другари, но сега ги загуби и ги няма вече при мен тук. Виждам тук много медали на сакото ви, на ревера.
Тези медали са за храброст. За какво друго? За храброст. По 10 години винаги ни дават по един медал. Заслуга. Това се казва медал заслуга. Той така за уважение, колкото от тази работа го знам. А медал ти е за кожаната, вече трябва да проявиш много голяма храброст. Къде? Ами на фронта. На фронта? Да. Там ли се проявява най-голямата храброст? Там най-голямата храброст. Може да фърлят, да чуча език, да развиш, да мога работи. Лице в лице се сблъскваш с да, смъртта? Да, с противника. Трябва да се много корхлия, много да докараш, да видят началници, че действително си дал нещо, което да заслужаваш, да те наградят. Куражлия и смелост, да. Много смелост. Откъде черпите тази смелост? Все пак опасността там дебне от всякъде. Човешко е човек, когато се изправи лице в лице с противника. До някъде да си помисли, аз след тая битка ще бъда ли жив, няма ли да бъда. Колко кураж и смело се изискват и откъде ги черпите? Тогава в този момент забравя всичко. И жена, и деца, и семейство. А себе си забравяш? И тебе си рискува себе, че в момента, али противника лети. Mm-hmm. И ако привариш, имаш късмет. До късмет ли е всичко или до умения, да. Военни? До късмет. Всичко е до късмет. До късмет. Всеки път, във всяка битка се оставяш да. На късмета. Оставаш с късмет. И трябва да си ловкав. Когато покрай вас ваши близки загиват буквално пред очите ви, това как се преживява? Така е много лошо. Защото не можеш да си дадеш на другара помощ. Mm-hmm. Трябва да даваш напред винаги. Ако можеш, ако не можеш, заминаваш, има си специални части такива. Казвам, има санитарни носачи, военните, които им казват. Те ги прибират, привързват ги и отнасят. Има си пункт, привързочен пункт, който го наричат военните и го отнасят ги до тамка. И тамка вече с линейки, с работа ги привозват до болници, които са по-леко, до щабните. Там лечебни си привързват го, 2-3 дни почивка, а и напред пак. Който оцелее? Това е. В колко битки сте участвали? Много ли са? Може ли да се сетите? Може. Забравя ли се изобщо такова нещо? Развълнува не сте? Не забравя. Аз много помня още. Отидахме 121 човек. Mm-hmm. Мобилизацията, когато не мобилизирава. От 120 при МУР. При настъплението ни изкараха от родата 40%. След това предават така и така работа. След няколко дни родата остана с малко хора вече. Mm-hmm. България мобилизираха нови, но и по разделенията ни изпратиха. Там подпълнява пакта. Много голяма... Те не трябва да се говори такава работа, де, защото много голяма работа е. Yeah. Хубаво е наистина на този ден да се сетим за всички тези хора и хубаво е, че има все още свидетели, които могат да разкажат, да споделят своите спомени. Вие сте един от тях. 75 човека сме само двама. Да, но има все още хора, които могат да го разкажат. Да. От няколко години се чества, нали, да, при нас? Да, редовно идвам тук. Редовно идвате? Да, редовно съм. Да, съм редовен. Сега как минава вашето време? Какво правите? Сега вече съм пенсионер. Пострадай малко, разбираш. Жена ми почина, дъщеря ми почина, дед ми почина. И сега съм при внука. Mm-hmm. Той беше военен. Пенсионира се и сега съм при него, той магия. Но в крайна сметка в вас остават спомените от преживяното, смелостта. Винаги я има. Винаги смелостта ми е в мене. Mm-hmm. Никога не губа кораж и мисля, че, ну, кажем, гледай внучката, които ме гледат в настоящия момент. Доволен съм много и те са доволни още от мене, защото аз до миналата година работих много. Mm-hmm. Сега вече не ми дава да работя той. Вика, да, ти си го изработил, колко си работил. Вика, дай да гледам и оцеля. Поне говорим, не,
Не може, вика, нищо няма да работиш. Той тази работа вече е изработена. Да. И той беше в Вените, пенсионира се. Тя е при мен и заедно сме. А какво ще кажеш на всички от младото поколение? Имаш ли наблюдения? Имам наблюдения, но направо да се изразя да го кажа, че... Какво? Тия хора само искат да пият, да иде и нищо да не работи. Като имам някой хишман, така няма се изразя тото. Какво трябва да направим, за да събудим малко съзнание, патриотичен дух, мене... отговорност към България, обич към родината? Да създадем и редовни войници, да се взимат, да се... Искаш казармата да се върне? Да се върне. Тото, нали има една стара, стара поговорка. Каква? Жена, която не била раждала, е мъж, който не бил удил войник, той не бил мъж. Според теб казармата трябва да се върне, за да може да се въведе реда и дисциплината, при младите българи. Това няма никаква дисциплина. Българи. Аз съм... Имам много запас. Още при 9-ти. И на фронта имам към 27-8 месеца, освен службата. И така завърших, разбираше, много и с много другари и с тук от Раковски ли си? От Раковски съм и се радвам, че можах да срещна тука, нашите зрители с един жив герой. Тук ваши хора има и познати, ама всички ти изпомряха. Еми, важното е, че ето сега на този хубав ден, на този хубав празник успяхме с този наш разговор да събудим малко патриотичен дух, да покажем един жив свидетел, патриот, който и до ден днешен е запазил своя борбен дух. Не мисля още да... Честит празник! Благодаря!